Защото няма право да гледате, остава по бомбата. Само да ми четете наръчника. И аз нямам право да гледам наръчника. Еми ние не виждаме бомбата, бе, брато. Спокойно, аз снимам клип, ще ви видите. Почнахме. Значи имам някакъв код там с някаква екран, че пише 1-3-4-2. Някакви цифри отдолу. Това е All Caps are Bastards. Има два пъти по 6 линии. Жички. Чай, значи има 12 жички. Да, спълдам. Имам преди два пъти по 6 линии, два пъти на различни места. И този код само това. Добре, какви са жичките? Значи, едните са една червена, три бели, една черна и една синя. Добре, стой, чай. Няма жълти, така ли? Е, има, ама на другото. Значи на това монитор, защото имаш 1-3-4-2, това ли? Да. Трябва да тиснеш бутона на втората позиция. Смисъл 3? Ей, сигурно? Да, стана. Сега, кое ти пише горе? Кое ти е главното число? На дисплея. 2. Трябва да тиснеш това на... Стой сега. Същия бутон трябва да тиснеш. Втория? Да. Да. Ще са Stage 3. Сега, кое ти е горе на дисплея? 4. 4. Трябва да натиснеш на бутона, който е 4, който пише 4 едно. Да. Сега също който е? 4. Трябва да натиснеш също, което си натиснал преди. 4, т.е. Или същата позиция? Ами, мисля, че същата позиция, която си натиснал. Опа. Не! Същата позиция, която си натиснал в Stage 2. Която е втората позиция. Е, сега наново всичко, брат. Вода не гръмна бомбата. Наново почва. Той с числата. Три ми е първото. Казвай бързо. Не, три. След това имаш... Ама какво цъкна на три? Еми три. Добре. Не! Ай, тъп ли си, брато? Чак бомбата. Първото числото ти е три, това ли имаш преди? Да. Ти го цъкне. Заби. О, мъгът цъкнах три на рандъм и ми стана. Добре, сега числото ми е едно. Трябва да тиснеш това, което е 4. Това ти е Stage 2, нали? Да. Числото 4 трябва да натиснеш. Stage 3 е 4. Трябва да натиснеш числото, което е 4. Да. 4. Stage 4, кой ти е? 3. 3. Трябва да натиснеш това, което си натиснал в Stage 2. Просто не се сещам, цъкам на... Същата позиция. Цъкам на рандом. Значи, стой сега. 2. Да, стана. Добре, и сега кое ти е натиснал? 1. Трябва да натиснеш... На първото, кое ти беше? Тук ти е от първия стейдж, това трябва да трябва. Къде не знам? Е, четвъртото натисни, ай. Гърна! Ото всичко стана много бързо. Ами то е някакво много дебилното, то на това тачки, трябва да ги запомняш кое е. Да, сега знам кое трябва да правя. Chaos of Explosion Memory. Аре, начало. Ти ли си? В смисъл, пак ли също чекия? Май да. Не, този път не е същото. Така. Има, така. Два бутона, един жълт аборт, един син холд и такова едно като квадрат, само че така елипса завъртян, нали? И с 4 квадратчета цветни вътре. Ай, аз си е бай майката. Аро, бе. Чай ми кажи за жичките. Колко жички са, брат? Че аз пачкам по жички. Няма жички. Няма жички бомбата, бе. Няма жички. Има два бутона и един квадрат вътре с 4 квадратчета. Ай, майката там. Че са квадрат, който какво? Е, вътре има 4 цветни квадратчета. Защото е такъв... Ага, и е такъв завъртян, като ромб. Ромб. Да. Да. Колко ме липса. Един от тия бутони трябва да свети. Да, червеният. Червеният свети, така. Значи трябва да цъкнеш синьо, жълто, зелено. Така ли? Да. Така ли, Боби? Не да, знам. Синьо, жълто. Аре, че скажи. Не бе, гледам коя така цъкне синьо, жълто, зелено е. Брат, не е така, бе! Брат, не е така, бе, така пише, че е, бе. Цъкнах синьо, брат, му се еба майката. Абе, чай, сега свети. Сега свети червено, жълто, като цъкнах синьо. Абе, не бе, Иво, това е по страничното тук. Кое? Праса на умено е, Боби. Какво си цъкнал? Синьо-жълто и на синьото ми беше окей, жълтото каза грешка. И сега ми светят червеното и жълтото. Червеното и жълто ти свет? Да. Стой сега, червеното и жълто, натисни синьото. Не! Брат, тия таблици са супер безсмислите, няма никаква логика в тях, брат. Браве, брат!
3 минути и то тече бързо. Добре, имаш и страйкс. Така пише. Какво беше вала, човек? Клетва. Аз има само два. Имаш ли клетва там? Имам само. Сериал номера ти съдържа ли клетва? Брат, имам само два бутона. А, сериал ми съдържа 1H1B27. Абе, това е гласна, бе! Това е гласна, бе! Вау, гласна, бе! Тъпса, бе! Кой, какво съдържа сериал номерът ти? Пиши ми 1H1B27. И, значи има такова, има вауъл, има вауъл. Добре, чай сега. Какво вау? Стой сега. Имаш и страйкс. Какво това е? Така я знам, бе. Удар! Страйкс. Фолкос. Как изглежда това за ядене? Пише, button to press no strikes, one strike, two strikes. Fighting Raiden. Чай, имаш ли? Но... Гръба бомбата! Не, ме, какво така? Спокойно, той нямаш без този време. Отваря, бе, Арен. То като филмим един... Абе, я ни ширния кара. Та бомба няма батерия. Колко червени жички имаш? Две ли? Да. Последната цифра на сериал номера е 1. Да. Значи трябва да отрежеш... последната жичка. Сигурен си? Да. Не! Как не така го пиша? Боби, няма батерии. Няма батерии, бе. Няма батерии, брат. Отричи първата жичка, отричи първата жичка. Не! Са 50-50. Добре. Са... Защо не става? Има някакво дед пишеш сик отстрани. СЛР. Добре, имаме последен шанс, брат. Трябва да отрежеш. Не са прави на умен, просто е. Чакай, втората жичка трябва да отрежеш, брат. Чакай. Кои жички ти останах? По-малко от минута. Две жички, втората и третата. Втората и третата, брат! Това е третата и четвъртата. Не, казваме да отрежа! Четвъртата и първата. Кога да отрежа? Трябва да отрежеш, брат. Брат, за детонейт единственото нещо, което виждам е, че трябва да го натиснеш. Натискаш и веднага го изпускаш бутона. Само го цъкаш го веднага и гръмна. Еба е. Иво, от си най-нека дърнят. А, всичко, спърти жичко, всичко стана, брат. Спърти жичко. Сега чай от начало. Удрежи синята жичка. На? На първите жички. Сигурен ли си? Почти, брат. Да. Добре. Много е рисковано, защото имаме право само на една грешка. Нямаме право на грешка повече. Менеш за мен. Боби, иероглифти. Бързо, казвай! Тако, обратен въпрос. О, с пишка отдолу. Отрязана цица и евро на брата. И евро на обратно с две очички. Добре, значи първо е еврото на обратно. Добре. Така. След това, какво имаше? Така. Оса с пишка. След това оса с пишка. Да. Така, отрязана цица и въпрос на обратно. След това отрязана цица, след това въпрос на обратно. Да. Така, още един има. Иво, оправя се с жиците. Иво, три черни. Черна, бяла, черна. Така, отзаде е изплезен човече, отрязана цица, купидон и за с мийска опашка и заешки уши. Май пак на отрязана цица. Значи първо ти е купидона. Да. След това ти е смешно човече. След това какво викаш имаш? Отрязана цица. А от коя страна отрязана цица? Дясна цица. Значи след това е отрязаната цица. И после е зато, с заешките уши и мисля. Иво, аре. Иво, 30 секунди, по-малко, 30. Бързи. Черна, бяла, черна. Интернационална термина, това се нарича Орео. Значи трябва да отрежеш точно бялата жичка. Да! 19 секунди остаха, чек. Обезвредихме бомбата, чек. Майко, това беше много хардбит момент.
само жичките и това бутончето са. Сега, жичките. Да, шум. Аре, бъде, че е минута и половина. Трябва да отрежеш. Никой не завършва добре. Завърши добре последния път. Втората червена жичка. Да! Добре, бе! Браво, така, само. Ромба остана. Два пъти премигва в сино, това е. Я помагай. Аз съм майката приключвам. Бързо, бой. Колко време ти остава? Минута и 10. О, имам време си хапна това. Слеша. Стоя? Ара, защо няма пауза тази игра, бе, дебо. Виж и мислиш, ако има пауза, бе. Ара, бой, премига два пъти в сино. Ага, то просто ще абе, пак натискаш червеното във врата. Да, и? Трябва мига нещо три пъти сигурно, нещо такова. Винаги е така. Пак два пъти сигурно. Еми, значи пак натискаш червено. Да. Сега какво стоите? Пак два пъти сигурно. Ей, познай какво, червеното. Да. Сега? Пак два пъти сигурно. Червеното. Ето накрая светнало нещо друго, брато. Да, брато, всъщност няма време. Жук! Шест жички, червена, жълта, жълта, червена, черна, червена. Уау. Тако, има и бутон прес в сино, има и числа. Аре, първо да пробваме това с ромба. На колко години е войчите? Няма. Серия номера, има ли гласна буква? Да, и. Има, има. Коя? И. Ай. Добре, така. Добре, значи кое свети? Червеното. Червеното. Значи натискаш синьото. Да. Добре, сега какво свети? Червеното и синьото. Значи сега натискаш червеното. Не. Как не, бе, брато? Това е логиката, бе! Добре, сега значи, че имаш една грешка. Стой сега. Какво свети? Червеното и синьото пак. Зеленото. Брат, сега на рандъм май му казвам. Не е мъжото. Ще тъги работа, ма... Добре, оре, този път няма сгърша. Добре, то вече няма и да сгършиш. Червеното и синьото пак. Добре. Значи, натисни жълтото тогава. Преди ми му падаше главата. И шапката му се дърва на музика.